Денят, посветен на борбата с тормоза. В коридорите на училището не всеки е равен. Понякога мястото ти в класа не зависи от това кой си, а от това какво имаш. Марковите дрехи. Новият телефон. Последните маратонки. Децата оценяват стойността на другия през портфейла на родителите му. Децата не се раждат жестоки. Те се учат от това, което виждат. Много от тези, които тормозят, идват от среди, в които силата стои над уважението, а подигравката е норма. Вкъщи често чуват, че трябва да доминират, че слабостта е срам, че различните са за подигравка. Някои растат без внимание и в училище те превръщат тази празнина в агресия, а това се превръща в начин да се почувстват значими, да прикрият собствените си страхове. Истината е, че повече деца, отколкото си представяме, преживяват тормоз. Деца, които плачат в тишина, за да не притесняват родителите си. Деца, които се страхуват да кажат, защото мислят, че никой няма да ги разбере. Родители, най-голямата сила срещу тормоза сте вие. Говорете с децата си, питайте ги как се чувстват, слушайте ги, учете ги на уважение, емпатия и доброта, не само с думи, а с пример. Дете, което вижда любов и разбиране у дома, не наранява другите. Дете, което знае, че може да сподели, няма да мълчи, когато